Здравейте! Днес ще разговаряме за силата на чисто сърце, респективно за справедливостта. На хората някак си не им се вярва и казват, че това е невъзможно. Невъзможно е да съществува някой, който има чисто сърце. Не е точно така, хора. Има такива хора. Не са много, но ги има. Нашите сърца са чисти. Никой от нас не е пожелал на никой нищо лошо. Никой от нас не е направил на никой нищо лошо. За годините, които съм, аз не помня да съм отмъщавала. Или да правя на някой нещо просто е така, напук. Защото той е бил направил нещо. Каквото и решение да съм вземала, каквито и действия да съм предприемала, всичко е било по справедливост. Без значение дали на мен ми харесва или не. И винаги съм пожелала на всеки един само хубави неща от сърце. Може би най-лошото ми пожелание, ако може да се каже лошо, е да пожелая на всеки това, което им пожелая на мен и моето семейство със сърцето си. Моето сърце е чисто. Колкото и странно да ви звучи, има много такива като мен. Да, процента не е голям, имайки предвид милиардите, но ние съществуваме. Аз от известно време се опитвам да ви покажа някои неща. Ние хората имаме голямата способност, ако мога така да кажа, да живеем, да избираме да живеем в илюзия, ако трябва да бъда точна. Да, защото това е избор. Ние сме тези, които решаваме как да живеем. Дали да живеем според законите на природата или да живеем в илюзия според законите на Пешо, Гошо и Драган. Да, има някакви обществени и социални норми, но нашия живот си е наш. И само ние може да решаваме как да го изживеем. Много хора бъркат това с понятия като ти си длъжен или ти си длъжен да правиш това, защото така някой си бил казал, или погледни го този или тази как го правят и ние така трябва да правим, или защо те имат, ние нямаме, и само клюкарски неща. Защо си губите времето? Има ли значение какво има съседа? За мен не, но за вас да. Не ме интересува живота на съседа. Не ме интересува живота на Пешо, Гошо и Драган. Мен това, което ме интересува, е лично моя живот. Много от вас седите и непрекъснато ровите в интернет за някоя друга клюка. Да прочетете този богат, онзи богат, този направил нещо, онзи направил нещо, а вие седите и гледате в точка. И само завиждате. И вместо да запретнете ръкави, за да направите нещо, вие решавате да прочетете някоя друга строфа. Обръщате се към някой, който дори не знаете кой е. Не знаете, бъдете сигурни в това. Ако някой ви е казал, че е, да кажем, някакво същество, някакъв демон или нещо подобно, вероятността той да ви обърне внимание е минимална. Ама много минимална. Но силата на чистото сърце в този случай и неговата справедливост е много по-късна. Сега ще ви разкажа една история. Дали ще ми повярвате или не, мен това не ме интересува. Това е истина, която
Нещо, което ми се случи преди повече от 2 години и половина. Аз, както казах на никой, никога не съм се молила и от никой нищо не съм искала. В най-добрия случай, ако ми се наложило да влеза в църква по някой повод, съм запалила свещичка за здраве. Не само за мен, за всички. Това ми е навик, който ми е останал от много години, от дете. Рядко влизам, но когато влезем и се наложи дали ще бъде на сватба, на кръщене или някъде ходим и разглеждаме, аз паля винаги за здраве. Просто чисто символично, без да влагам дори нищо в това. Но, каква е историята? Нещо, което ако аз не бях го видяла, не бях го изпитала, едва ли бих повярвала. Не знам дали може да си го представите, но за разликата от повечето практици и за разлика от информацията, която се дава, че когато сте на различни нива, вие не усещате. Вие не усещате миризми, вие не усещате аромати, не усещате вятъра в косите си и всичко това. Аз усещам всичко. Толкова са ми развити сетивата, че мога да хвана бръмченето на пчела. Само от размаха на крилцата й. Винаги съм го можела. С това съм родена. Винаги съм сънувала изключително цветно. До най-малката подробност. И бях много изненадана още като дете, когато ми казаха, че хората сънуваме черно и бяло. Не, аз сънувам изключително цветно. И не само, че сънувам цветно, но и усещам абсолютно всичко. Това е една от причините мен много трудно да ме заблудят. И когато някой използва чужда енергия, за да работи през нея, вероятността да ме заблудите е 0,00001%. Особено ако познавам този човек. Защото аз познавам аромата на този човек. Аз познавам енергията на този човек. Аз го познавам прекрасно. И винаги ми е било много смешно, на моменти дори трагично, когато някой използва някой друг и се опитва да го направи през него, без дори да знае какви са ми взаимоотношенията с този човек. Знаете ли кое е най-странното? Най-странното е, че който да е дошъл при мен, представяйки се на някой друг, той винаги целише хора, които са практици като него. От всичките, които са около мене, той избираше практици. Много странно, нали? И много неестествено. Особено когато нямате информация за човек. Но сега да се върнем към историята. Това нещо се случи преди повече от 2 години и половина. Да кажем 2 години. На връх Великден. Съботата срещу неделята. Имах честа да се срещна с едно същество, така да го кажа, което може би повече от вас щяхте да треперете пред него. Той дойде при мен, за да ми покаже нещо. Показа ми секта. Секта с червени качулки. Първоначално бяха шепа хора, някои от тях ги познавах. Самите главно действащи лица
са известни в нашето пространство. Имаше някои, които седяха и просто наблюдаваха какво ще стане. Но изведнъж станаха толкова много, че погледът ми не го ухващаше. Аз гледах отгоре. Те дори не ме забелязаха. Първоначално реших, че е алтар, но след това бях убедена, че беше гроб. Не гроб, ковчег. Ковчега беше много красив. Дърво и метал с специални орнаменти. И върху него виждате боботещи сектанти. Едни бяха с качулки, други бяха без качулки, трети бяха без пелерини, с къси панталонки и тениска. Казах къси панталонки и тениска, защото това беше един от хората, които аз познавах много добре. Но както и да е. Също мен, на нивото на моите очи, както казах, гледах отгоре, стоеше едно същество. Толкова червени очи не бях виждала. Не усещах страх, не усещах абсолютно нищо. Гледах него, гледах хората долу. Гледах него, гледах хората долу. Погледнах го в големите червени очи и го попитах какво иска. Абсолютно спокойно. Не е първото, няма да бъде и последното. Както казах, това го правя повече от 30 години. Той седеше и ме гледаше, без да ми каже абсолютно нищо. Аз отново гледах него, гледах хората. Отново го погледнах и го попитах, какво искаш? Защо си тук? То и сумтя. И ми каза с много специфичен глас. Виждаш ли ги там онези? Онези нищожества. Погледнах отново хората, погледнах отново него. И го попитах и какво. Той ми каза, виждаш ли ги там онези? Заради тях. Сега аз ще трябва да ти служа и да те защитавам. Бях много учудена от това изречение. Повторих това, което той ми каза. Ти трябва да ме защитаваш и да ми служиш. Той с яд, с злоба, с ненавист ми каза да. Ще трябва. С абсолютно никакво желание. Погледнах хората, погледнах съществото няколко пъти така. И абсолютно хладнокръвно към него се обърнах и му казах, че не желая той да ме защитава и да ме пази. И го освобождавам от това. И ако той иска да ме пази, ще бъде само единствено по негова воля. Но аз се отказвам от неговите услуги. Колкото и странно да ви звучи, съществото подскочи. Започна да ме държи конско. Дали съм знаела аз кой е той, колко е бил велик, колко бил незабравим, как хората му са кланяли и са молили на него той да го защитава. А аз, видите ли, някаква си там, се отказвам от всичко това. Стоях известно време и му слушах монолога. По едно време той се успокои и аз рязко се обърнах към него и казах, това е моето решение. Не желая. Ако ти искаш и е по собствена твоя воля,
Аз не мога да се спра. Но аз се отказвам, ако ти е по задължение. При което му обърнах гръб и тръгнах да си ходя. Но той се развика и се разкрещя. И ме попита коя съм аз. Коя съм аз тази, която си позволява да се държи така с него. И дали аз знам кой е той. Аз се обърнах и му казах, че не ме интересува кой е той. Ни най-малко не ме интересува. И не държа да идва. Нито искам и желая такова нещо да ме защитава. Той остана смаян. Не очакваше от мене такава реакция. Аз не треперих, не се молих. В мене нямаше капка страх, а вонята, която се разнасяше от тези хора от него, беше потресаваща за мене. Аз съм с много силно развито обоняние. Това направо ме сваляше. Но въпреки всичко, не мръднах и просто стоях и го гледах. Изведнъж това същество се промени тона. Промени си държанието и с нормален глас. Човешки ми каза. Значи, без да използвам имена, еди кой си беше прав. Сега разбирам. Защо е избрал теб? Аз погледнах съществото и го попитах, познаваш този човек? Той ми каза, че кой не го познава. Кой не познава най-големия предател? В този момент аз буквално се взривих и заявих, че аз не му позволявам и няма да позволя да говори за този човек по този начин. И му забранявам да го прави. Той започна да подскача, разбира се, да крещи, да вика. Аз обаче не мръднах и повтарях едно и също. Аз еди коя си забранявам да говориш така за този човек. Той е всичко друго, но не е предател. Изведнъж съществото спря и ме погледна. Беше кротък. Седеше и ме изучаваше. Опита се да каже нещо, но аз го контрирах. Затворих му устата и му заявих, че аз лично му забранявам да говоря по този начин. И че той е всичко друго, но не е предател. И тази илюзия трябва да спре. Аз искам да видя кой се осмелява да говори по този начин за този човек. Защото не знам дали вие знаете, но всичко това, което виждате, е илюзия. Очите на страха са огромни. А когато вие не сте опитни, когато нямате подготовката, когато не знаете къде отивате и какво ви очаква и се страхувате, този страх става все по-голям и по-голям и от мравката виждате невероятни чудовища. Съзнанието е едно от нещата, които много лесно могат да бъдат манипулирани. И почти всеки може да си играе с това. Единици са тези, които могат да контролират някои неща. Аз съм една от тях. Когато имате информация, която е малко известна за хората и информация, която не го пише във всяко тефтерче, което отворите
И във всички тези страници, които вие четете, вие искате четете еднакви страници, еднакви неща. Играта малко се променя. Да, това е илюзия. Това е, как да кажа, един голям фокус. Защото от всичките тези, които вие се страхувате, те не са толкова страшни. Те реално са красиви, ако щете. Наистина са красиви и величествени. Но когато пред вас се изправи такова нещо и когато вие нямате подготовката, първата реакция на човек е да пищи, да крещи и да бяга. А то не е толкова страшно, колкото си мислите. Когато видя, че с мен не може да се справи, аз подарих едно и също нещо. Пред мен застана обикновен човек. Човек, който аз познавам. Познавам от много, много, много години. А моята реакция беше противоположна на тази, която той очакваше, защото реши, че вземайки неговия облик, аз ще се подведа. Естествено, аз избухнах. Ако първия път не бях избухнала, втория път направо прелетях през него. И кой е той да си позволява всичко това? Знаете ли кое беше странното? Странното беше, че този човек за първи път беше себе си. Аз в този момент разбрах нещо много важно, за нещо, което години наред аз знаех, че съществува, но не бях го виждала. За мен този човек беше най-добрият приятел на скъп за мен човек. А реално се оказа неговия брат близнак. Ако не бях го видяла, нямаше да го повярвам. Когато той взе човешкия си вид, ми каза: сега разбирам защо брат ми е избрал теб. Сега разбирам, че не той е предателят, а аз съм предателят. Стоях и гледах този човек. Ако трябва да бъда честна, сърцето ми щеше да изкочи и то не от страх, а от вълнение. Дори не съм сънувала такова нещо. Доближих се до него, поставих ръка на сърцето му. Болката, която изпитваше, беше уникална. Такова нещо не бях усещала. А в големите му огромни кафяви очи имаше толкова много болка и така. Много малко биха успели да се справят с това. Аз си позволих да изтегля част от тази болка от него. Естествено, от всичко това спаднах на колене. Той се надведе над мене и ми каза: момиче, какво правиш? Това можеше да те убие. Изправя ме, погледна ме в очите и аз му казах: помогнах на единия. Би трябвало да мога да помогна на другия. Този човек се разплака. Седеше и ме гледаше и сълзите му се стичаха. И ми каза: чаках момента ти да дойдеш и ти да се родиш. Какво ли не правих? Какво ли не измислях? Само и само да те унищожа. Отнех ти един от най-скъпите хора. Накарах човекът, който те обичаше чисто искрено, да се обърне срещу теб.
Опитах да те унищожа и закопая и който ли не пращах. Чаках само някой да ме помоли за това да го изпратя срещу теб. А ти така и не кихна. Ти така и не мръдна. Какво е това сърце, което имаш? Какво си ти? Аз стоях и го гледах. Усмихнах му се съвсем дружелюбно и приятелски и му казах, че аз съм просто приятелка. Аз съм просто обикновен човек. И че за разлика от брат му, който имаше страхотен късмет, той нямаше този късмет. Този човек беше тръгнал в тази посока, само защото не беше успял да се справи с своите проблеми. Беше позволил да му бъде приглушено един вид съзнанието, интуицията. Него нямаше кой да излекува сърцето му, за разлика от брат му. Когато един човек цял живот е бил поставен на колене, цял живот е бил мачкан и унижаван, е много трудно да го изправите. Това беше, как да ви кажа, като студен душ за мен. И най-важното от това, което аз разбрах, е, че винаги има начин и всеки заслужава шанс. А винаги съм била на този принцип. А винаги съм го знаела и съм го правила. Но този скъп за мен е човек, колкото и странно да ви звучи, за пореден път ми доказа, че когато човек има чисто сърце и справедливост и е готов да подаде ръка на който и да е, то нещата са малко по-различни. Да, аз помагам на този, който има нужда от това. Защото, както казах и преди, ние, ние обвиняваме без причина някой друг. Само и само да прехвърлим на някой друг вината. Само и само да има виновник, а не смеем дори да се погледнем в огледалото да кажем, че ние сме виновниците. Аз се опитвах да ви обясня, че от тези същества, които вие се плашите или тези, които ги викате, вие реално ги правите такива. Те са чиста енергия. Те са чиста енергия и то много хубава. Толкова бяла, че чак си не е. Но покрай нашите черни душички, ако мога така да кажа, и пиейки от тази енергия, те също се променят. Запазете чистотата си в сърцата и ще видите как всичко това, което ви се струва много страшно, някак си няма начин да се справите с него, е просто илюзия. Аз винаги съм казвала и ще продължавам да казвам. Ние душите не се страхуваме. Всички страхове са илюзия. Защото когато вие се страхувате, вие не приемате реално нещата. Вие ги виждате много по-страшни и много по-ужасни от тези, каквито са. Чисто сърце, истинска душа,
такива чувства не изпитвал. Има едно единствено чувство и ако може да се каже страх. И то не е точно страх, а то е грижовност. Грижовността за любим от вас човек и по-скоро притеснение да не му се случи нещо, но не е страх. Научете се да използвате правилната терминология, правилните думички. Преди известно време виждах как седеше и трепереше едно дете. И ми казваше, аз се страхувам. Направо трепереше. И аз му казах, това не е страх. Това наистина не беше страх. Той толкова беше смачкано. Толкова комплекси бяхме набили в главата, че никой, че от него нищо не става. Че той самия беше се отрекал от това, което е. Не дейте да го правите. Вярвайте в себе си и на себе си. И в никакъв случай не позволявайте на никой да ви твърди обратното или да ви кара да се съмнявате. Вие можете. Използвайте сърцето си. Използвайте добротата си и човечността. И се стремете винаги да бъдете максимално справедливи. Стремете се да влезете в положението на някой. Много често тези реакции, които ние имаме, те са един вид защита. Понякога ние не си даваме сметка, че може да наредим някой човек случайно, нецеленасочено, просто случайно. Аз винаги съм внимавала как нареждам думите и как се изказвам. И когато искам да покажа на някой нещо, макар да съм по-груба или жестока, ако така щете да го тълкувате, истината си е истина. Както и да я въртите и случите, тя е една. Дали ще я пудрите или не, тя пак е една. А някои неща могат да се кажат само директно. Така че се замислете. А замислете се, имайки предвид вашия живот и това, което сте преживяли. 90% от хората, всичко това, което им се случва на по-късен етап от живота им, е в резултат на грешки на родителите. В резултат на болните амбиции на един родител или неговите комплекси, прехвърляйки ги върху децата си, мачкайки децата си. А по този начин малко или много вие отнемате и се намесвате в живота на децата си. Така ще го кажа. Внимавайте много какво правите. Защото дори и да нямате някакви сили, както вие ги наричате, аз не ги приемам по този начин. И ако трябва да бъда честна, ако искате да имате сила, ако искате да бъдете някой, тогава трябва да имате чисто сърце. И да обичате. Сърцето ви винаги трябва да ви бъде отворено. И да дарявате тази обич на този, който ви прецените. А ако той не я оцени, си е за негова сметка. Не лишавайте следващия, който ще оцени тази обич. Това уважение, това отношение.
заради някаква си или някой си, който изобщо не знае какво е това, или на който му е обяснявано, че няма такова нещо. Аз познавам човек, който още помня погледът му, когато го попитах, ама как така? Даваш ли си сметка каква болка причиняваш по начина, по който го правиш? Той седеше на трона си, уж на трона си, така да го кажа. Очите му играеха, мислейки си, пресмятайки всичко. Той има много специфичен поглед. Ако не знаете, очите са единственото нещо, което не може да трансформирате. И ако искате да се скриете, не може да се скриете. А той ми отговори, аз така знам. Седях и го гледах в очите, големите му кафяви очи, да кажем половина кафяви, половина червени. Той седеше, ме гледаше невярващо, замислено, преценящо и в следващия момент ме удари. Като казвам удари, имам предвид ми въздейства. Опита се поне да ми въздейства, но за всичките тези години той така и не разбра, че няма начин. Може би на всеки друг можеше да успее, но не на мен. Но това е друга тема. И е съвсем различно. И никой не го интересува, но има един момент, в който вие трябва да се дадете реална представа какво правите. Защо така се случва? И кога е необходимо да подадете ръка, за да може да измъкнете някой. Не може да помогнете на някой, ако той не иска. Ако той не ви позволи. Иначе все ще се биете в стената. Колкото да говорите на този човек, колкото да му вадите факти и доводи, той няма да ви послуша, защото той не иска. Той дори няма да се замисли. Но в един момент всичко това се променя. А когато дойде този момент, тогава вие трябва да прецените дали да подадете ръка и да изпълните сърцето си, или или да го оставите да потъне. Колкото и странно да ви звучи, до този момент аз не съм оставил някой да потъне. Стига той да иска да продължи нагоре. И не съжалявам за абсолютно нищо. Това е невероятен опит. Невероятен. Както казах, всеки от нас е уникален. И всеки от нас има талант. Аз съм добра в това. Много добра. Колкото и нескромно да звучи, но за всеки изминал ден го доказвам. И много се радвам, че все повече хората излизат. Все повече души има на свобода. Все повече хората си възвръщат човешкия вид, ако мога така да кажа, човещината си, добротата си, топлотата си. Вие може да не може да ме разберете, но това е много красиво. Както казах и преди, аз не съм вземал и стотинка за моите знания за годините, които съм и няма да взема.
нито от този канал, нито от каквото и да е друго. За мен е важен този блясък в очите. Има някои неща, които не трябва да бъдат превръщани в бизнес. Това не е бизнес. Това е всичко друго, но не е бизнес. И ако вие практиците, тези, които искате да бъдете някои, тези, които искате да бъдете видими, го научите това. И от този, който от вас му е останало чисто сърце, то той може да прави чудеса. След като велик демон го признава това, защо не се замислите вие тогава какво пропускате? Защото този, който дойде при мен, не беше обикновен. Кой е той, няма значение. Какъв е той, няма значение. Но това е един от тези, на които вие се молите, но никога не сте го виждали. И почти никой не е стигнал до него. За мен това е чест, която не съм мислил, че ще ми окаже. И се радвам, че той все пак разбра, че не всичко това, което той си е мислил, е така. Както казах, всеки трябва да се развива и всеки трябва да учи. Аз, за разлика от вас, не мисля, че знам всичко. И непрекъснато се развивам и уча. За мен това е нормалното. И като всеки един човек, аз вървя напред. И отказвам да оставам в 4-ти клас. Както и отказвам да оставам на нивото, което съм сега. Защото утре нивото му ще бъде различно. И не се самозабравям. Защото е много трудно да стигнете до някъде. Всеки си има свое разбиране до това, за това докъде иска да стигне. Но представете си, когато стигнете на върха, на всеки връх е много проветливо. Аз съм убедена, че всеки може да стигне. Почти всеки. Стига да се даде реална преценка за нещата. Но въпросът не е само да стигнете, но да се задържите. И да не се търкувате надолу по хълмчето отново. А това е много трудно. А много е трудно за повечето. Непрекъснато виждам как хора стигат върха и удрят дъното за отрицателно време. Защото се самозабравили. Защото казват, аз съм велик, аз съм велика, незаменим и незаправим. Аз съм с корона. Аз не съм с корона. Нито съм велика, нито съм незаменима. Аз съм обикновен човек. И със всеки изминал ден аз уча все повече и повече. Все повече души са на свобода и все повече родове вземат място, което им се полага. На мен това ми стига. Затова, когато ви казах коя съм аз, няма значение коя съм аз. Аз, за разлика от вас, не страдам от комплекси за малцинност. Аз съм високо образован и ерудиран човек. Знаеш, че до последния си дъх аз ще уча и ще се развивам.
До момента никой от мене не е чул, че аз знам всичко и няма и да чуе. Аз всеки ден уча нещо ново, колкото и странно да ви звучи. Давам си сметка, че имам невероятен опит в области, които вие не може да мечтаете. Знам неща, които ги няма написани никъде. Аз не чета тези книжки и страници, които вие четете. Дали ще ми повярвате или не, това е ваш избор. Но там почти няма никаква истина. Не забравяйте, че всичко това е пренаписано. Това, което е трябвало да се скрие, е скрито. Дано повечето хора го разберат. И това се казва навсякъде, но вие някакси не искате да го приемете. Всеки ви го буквално ви го навира в носа. Но вие не и не. Животът е ваш. Решенията са ваши. Действията са ваши. Просто се замислете. Замислете се дали си струва всичко това, което правите. И докъде сте стигнали. Защото моята равносметка, гледайки толкова съсипани животи, е много неприятна. Но за сметка на това, другата ми равносметка за спасените животи, за толкова хора, чието плясък се е върнал в очите, толкова хора са си поели пътя, намерили си правилната червена линийка и се изследват. Това е незаменимо. И това не е мой труд, а това е основно техен труд. Аз просто подадах ръка. Много често подавам ръка на хора, които почти всеки се е отрекал от тях. Защо? Защото, както казах, всеки заслужава шанс. Но в повечето случаи тези хора, които са изпаднали до такова състояние, няма кой да им подаде ръка, защото не знае как. Те няма това откъде да го видят. Няма как да го научат. Няма кой да им покаже правилния път. Ако аз го знам, аз ще ми го покажа. Ако ли не, повярвайте ми, ще го разбера. Това е от мен за сега. Чао, чао.